I zdravejte хора. Буквално вие. Имам чувство, че... Чакайте. 33 000 човека от вас не са се абонирали за канала. Чакайте. Креатори. А само да ви покажа едно нещо. Чакай да видя къде беше. Май на листи. На аудитория да ви трябва. Това ето съдържание. В момента искам само да ви кажа едно нещо. Само да ви го кажа. 33 000 човека от вас не са за канала ми. Демек, само 1% от вас са се абонирали. Така че абонирайте се. Има просто едно червено бутонче. Не можете ли да го направите? И пак 33 000 човека ме гледат и са се абонирали 198 от тях. Гледайте какво ми става канала, а колко малко абонати имам. Буквално 33 000 човека от вас на съседа. Смисъл всички, които гледат, сега да се абонират, защото моля ми. Абонирайте се просто. Чао, чао от мен.